Като малък и въобще си беше бандит си до края. Имаше проблеми в училище. И футбол, Петро, бири, ръки, карти, това е. Ама той ще стана кълпазанин, после продавата това правеше някакви мизерии там. Не си беше лош, въобще не беше лош, май такъв малко беше особен. Но това с алкохол си продължи. Идея се задълбочи много сериозно. Пиеше от сутринта и вече съответно годините напреднаха и почна да получава проблеми там с сърцето. Ма викаха там от някаква част на клиника, че изпадна в някакви там изцели, буйства и така нататък. Защото той лежа там 4-5 дни и никакъв достъп за алкохол, само на системи някакви. Беше тотално изперкал вече. Когато ми беше прием, беше много добър. Ти не съм го познаваш, но не беше никакъв лош човек.